Нов прочит на познати думи. Литература от Иберийския полуостров. Софийски международен литературен фестивал. Хората, които населяват неговите пиеси, страхотно приличат на нас. Те са притиснати от един забързан начин на живот, много сложен и много по-различен. Няма никаква съзерцателност нито в живота им, нито в начина, по който те мислят и действат. Те са притиснати непрекъснато от един съвременен ритъм на живот, в който душата като че ли е някъде законспирирана дълбоко, като консервирана дълбоко. Като че ли всичко те кара в света да каже: забрави, че имаш душа. Живей по правилата, които ти предлага света.